Аплодисменти за Александра. Обожавам Коледа. Най-хубавия празник искам да се събира с моите роднини, с кученце, с майка, с баба, с татко, с всички. И просто да бъдем заедно. Това е най-важното за мен, семейството. Айде. На здраве. Живей, здраве. И за успех, знаеш. Първа. Няма втора, няма трета. Тя за мен е един изграден артист. Да можеш да владееш сцената, да можеш да пееш при всяки обстоятелства, болна, здрава, да можеш да стъпиш здраво на сцената и да я завладееш, и тези хора да ги накараш да те гледат и да искат все повече и повече да те гледат и да те слушат. Това е екс фактора, който носи тя в себе си, и за да спечелиш, ти наистина трябва да го имаш, този екс фактор. Това е... Аз съм много щастлив човек в момента. Допреди това бях доста нещастна, между другото. Бях много нещастна и самотна. Депресирана. И депресирана бях, на успокоителни. Нали, чуй се откъде да вземеш пари назаем, за да изкараш днескашния ден. Така че просто екс фактора беше нещо, е нещо, което... Това вино ме разплака. което наистина ме изкара от дупката, в която бях. И ми промени живота буквално. Преди да излезна да изпея една от най-красивите коледни песни, искам да кажа на моите роднини, че страшно много ги обичам и ми липсват. И съм сигурна, че тази година ще има една много красива Коледа заедно. Дами и господа, Александра! Това беше едно истинско коледно вълшебство, поднесено от Александра. Тази вечер тя пя за победа. Уважаеми съдии, смятате ли, че Александра трябва да е първият победител в българският екс-фактор? За сигурност да. Сани ме пренесе в една красива, пухкава, уютна коледна приказка. Там, където се чувствах много добре,
много на моето място с най-любимите ми хора. И Сани, пожелавам ти сълзите в очите ти винаги да са от щастие, защото ти заслужаваш много да си щастлива по пътя на музиката. Благодаря, Мария. Сани, ти си ми любим участник още от началото. И аз още когато направи първите си стъпки в X-Factor, усетих, че притежаваш едно качество, което истински артист трябва винаги да притежава на сцената, и това е чувствителността. Ти си много чувствителен човек и можеш да изразяваш всички емоции, които са вътре в тебе. От това имат нужда хората, да им даваш, а ти можеш да го правиш. Продължавай, все така. Давай до финала! Благодаря. Слави, вървиш така, значи пееш страхотно. Все по-хубо и по-хубо. Ще излъжа, ако кажа, че искам да спечели, защото все пак имам две момчета в финала. Но го заслужаваш. Браво. Сани, аз вече ще започнем да се повтарям, честно. Ти си едно същество, което доказва, че не всичко е загубено, че всичко, което сме минали, не е било напразно. Аз страхотно съм щастлив, че си тук и че си на финала и искам да спечелиш. Роклята на Александра харесва ли ви? И така... Бутик Невена! Супер, много е яко! Александра, Алек ще ми се кара после нашия главен редактор, че ти предсаквам гласуването. И така, време е за гласа на зрителите. Ако искате невероятната Александра Апостолова от Пловдив да спечели българския вариант на световно шоу номер 1, гласувайте за нея на кратък номер 17401 за трите мобилни оператора. Тя превъзмогна всякакви пречки и проблеми и извоюва мястото си на финала. Подкрепете я в нейната борба за победа, като дадете своя вод. Шоуто продължава с коледното изпълнение на Рафи Бухусян и с най-ярките моменти на тримата финалисти ще ви разкажем и какво ги очаква по време на грандиозния ни финал тази неделя от 20 часа. Останете с нас!